Здравейте хора, днес ще си мина всичките 62 квеста, това, което виждате, наистина са 62 квеста и ще ги мина в това видео, наистина доста са. Нека сметна колко квеста, аз по квеста, токена ще получа от квестовете и се връщам. Хора, общо 23 400 токена от всичките квестове. Това е наистина много. Така че да. Връщам се след първата игра, ще ви показвам само купите, така че да. Така. Продължавам към следващата игра. 11 страници с квеста, 32 са общо. Окей, връщам се след малко. Така, свърших и втората игра. Опа, продължавам към следващата. Опа, чакайте, че забравих едно нещо. Така, връщам се след малко. Хора, второ място тук, за жалост, но нищо. Продължавам към следващите квестове. Хора, пак му убиха. Малко така ми е трудно, защото сега нали се оприма на силните ранкове и връщам се след малко. Така. Хора, пак ме убиха. Поне изпълних няколко квеста. Мале, човек, как се трасна просто. Не мога да го обстия видеото, че ще си затиря канала. Аз не искам. Това телефон, човек, като е... Добре, връщам се след малко. Така. Охо. Колко токена с това? Опа, още 20 токена пак. Добре. За сега са 23 440 токена. Маля. Добре, квестове на са. После на Dual Showdown и един на Gem Grab пием. Полко ми е втория с най-много квестове. Чай с Бали. Не ми казва, че имам такъв с Бали. Брат телефон много ме така. Добре хора, и връщам се след малко. Хора, реших да променя квест на Нита. Окей, супер. Добре, връщам се след малко. Хора, това тапак човек ме уби, докато се хилвам. Значи, знам, че е нали малко е така, някои са малко откива, но няма значение. Връщам се след малко. Така. Връщам се след малко. Хора, мях, но поне на четвърто място. Което е приемливо. 1523 тира. Връщам се след малко. Хора, отворих си от този рода и ми... What? Той е евент баш... Не знам, мисля да го мина. Връщам се след малко. Опа.
Хора, той искаше да се тимнем и ме уби. Много е умен. Добре, връщам се след малко. Така. Една игра и минам и тия квестове. И продължавам към следващите. Бихме да... Добре, след малко се връщам. Хора отново ме опиха на 4-то място. Опа, плюс 20 токени. Хора отново на 4-то място, но най-сетне изпълних квестовете на El Primo. 2300 тиер. Между другото имах 32 квеста имах. Но окей. Имам най-много с барли. Човек, сериозно ли? Значи с хора след малко ще се върна. Хора, една добра новина. Значи, колкото квесто имам с барли, толкова имам и с Дарио. Защото, нали сега. И се връщам след малко. Така. 22 квеста имам с Дарио. Да стигна до 50 тира пак сега. И да, след малко се връщам. Хора, тази игра беше много добра. 7 кил съм направил, супер. Значи, много така здраво играхме с това. Доста силен беше. Много така и връщам се след малко. Така. Опа, плюс 20 токена. Хора, убихме. Хора, Шели беше доста добра. Супер. Не направих нито един кил, за жалост, но нищо. Връщам се след малко. Хора, извън карата, като играех играта, псувах много. Опа, плюс 20 токени. 34 тия. Маля, има още много квестове, човек. 20 и нещо. Което от брата си тия квестове си представям така начин. Няма шанс да напълна целия пропаст, но дано да стигна поне до 50. Някой ми инвайтва във Friends. Ние с той играли ли сме? Добре, хора, след малко се връщам. Хора бихме. Добре. 1000 токена, 2 тира. То е ясно. Добре, връщам се след малко. Хора, съотборника ми се представи много добре. По-добър от мене.
След малко се връщам. Хора плюс 20 токена. Връщам се след малко. Хора, доста така игра беше. И двамата ни уби Франк. Връщам се след малко. Хора, в примато умря буквално от 5 пъти по-слабо от него. Чай ще апгрейд на Дарио, че на 6300 хилт. Връщам се след малко. Хора. Чак, аз какви квестове на Дарио имам? Поне аз сме на героя, че вече... Тъпо. Добре, връщам се след малко. Така. 4000 токена. Още 40. Добре. Вече съм 40 и някой тир. И четвърти. Мале, брат, в края на сезона. Буквално в 12 часа ще излезе. Така че да, връщам се след малко. Хора, защото като игра Елприм с мене, буквално е най-слабият човек. Защо? Суперсел. Какви играчи ми пускате? Значи те, които не играят сериозно, банвайте им акаунтите, човек. За какво да сте за въпрос? Те буквално умират от най-слабото. От най-слабото умират, човек. Банвайте им акаунтите. Суперсел. Супер скам. Връщам се след малко. Изпълнах ли квестове? Не. Добре, връщам се след малко. Хора, помрях. Я изпълних един квест. Браво. Ама не напълних един тир. Не напълних един тир. Ако не сте чули, защото сега дойде известие. Бата, това звъни като Моторола. Реших да го променя всеки път като такова, като пуснеме страска. Да, вечер сигурно ще ме събуди. Хора, остават малко квестове, както виждате, някъде около 10 са, но аз си лягам, защото не мога повече. Утре, като стана, ще ги продължа. Доста бързичко ще ги изпълна. Ще преди 12 часа. Изчакайте, значи за сега колко токена съм получил. Чакайте да махна. 23 560. Общо ще получате. Но ако вдигна още няколко ранка, ще видим. Може да са повече така. Така че да, до утре. И доброто хора. Тук що станах. Нека да продължаваме с квестовете.
Така, хора. И продължавам към следващите квестове. Така, хора. Опа! И плюс 88 токена. Изчакайте да включа компютъра, че нали с нощ изключих всичко, защото си легнах. Върша се след малко. Хора, всичките сметки от калкулатора ми се рефрешнаха. Не си спомням нищо от сметката. Но доколкото си спомням всъщност 20, значи после ще, нали, така продължавам към следващите квестове. Хора, 3 часа и 13 минути до края на Бурпаса и ето тези квестове задължително трябва да съм ги минал. Така че връщам се след малко. И третата игра. Окей, евента вече свърши. Отдавал токена. Връщам се след малко. Така. Продължавам към следващата игра. Така. Продължавам към следващата игра. Така. Хора, умрях. Хора, Бул, който буквално на 11 000 кръв, сега е на 9 000. Ми изкочи от храсти и ме убил. Връщам се след малко. Хора, всъщност ще апгрейд на Шели. Аз па нямам точки. Добре, връщам се след малко. Първо място. Един тир. Сега. Значи колко тира горе-долу ще напълна. 1, 2, 3. То няма добре. Може и да не е така. Връщам се след малко. Хора, убиха ме. Мисля по-добре да стоя до топ 4 в храстите и това да е. И връщам се след малко. Така е финалните квестове. Нямах друг избор, просто и това е. Не са финалните сега. Мисля, че ще бъдат или не. Да, финалните ще са. Дали може да стигна до 50 тир? Ако стигна, това ще е много добре. Сега съм 48 и имам 49 айтема. Логично. След 3 часа идва новия Брал Пас, който ще си купа скоро. Така че да, връщам се след малко. Хора, убиха ме дори, не на пето е всъщност. Ще цъкам с Нита. С Нита ще ми е по-лесно. Обаче тук този квест не знам с кой герой ще игра. Може би с Поко. Хора, убиха ме с Нита. Нямам кой да си апгрейдвам героите, нямам откъде да взема.
Не, имам. И от 500 купи натам няма да отварям нищо. И повече коинс нямам. Връщам се след малко. Така, хора. Продължавам към следващите квестове. Така. Продължавам към следващата игра. Хора, смених си героя на Джеси. Да, връщам се след малко. Хора, убиха ме, но поне бих доста демидж, така че връщам се след малко. Убиха ме. Сега. Опа. Имам 3 квеста, които може би ще стигна до 50-тия, така че връщам се след малко. Хора, убиха ме. Човек се набутвам, ама... Дай ще стоя до топ 4 в храстите и връщам се след малко. Така. Хора, убиха ме. Връщам се след малко. Така. Ох. Добре. Още малко съм на 50 човек. Само толкова е да мина. Връщам се след малко. Между другото, от този акаунт ще отварям, значи Требор Пас ще го купя и ще събирам и от него някакво солидно количество, нали? И да, връщам се след малко. Хора, умрях. Връщам се след малко. Така, хора. И тази игра е от финалните квестове. Така. И мисля, че това бяха финалните ми квестове, които минавах. Сега ще видя. Да. Оставете ми един лайк, се абонирайте за канала с камбанката и чао!